Здравейте! От доста време не сме излизали на разходка така из природата, така че днес реших. Грабна колелото и излязох. В момента дишам така много дълбоко и силно, защото се катеря по някакъв баир, където се изисква така да дишам по-дълбоко, за да си набавя достатъчно кислород. Иначе силите ми ще се източат много бързо. След този баир, който ще ми отнеме около 15-20 минути да го изкатеря, и след това ще се спусна с максимална скорост, за да усетя адреналина. Това е. Почти пристигнах на това място, за това, което ви говорих. Обаче опаса. Така, сега да видим дали ще мога да минам тук. Фи. Не можа да мина. Много странен наклон, така че трябваше да сляза, но аз не съм такъв голям специалист, бате. Аз не съм такъв специалист, бате. Няма как. Трябва. Тук има едни хора. Изключвам камерата, за да не ги безпокоя. За това ви говорих. Обаче няма, не е това, което съм си го представил. Но все пак не е зле. Много ми харесва в това място. Тук се спусна надолу. И ще сляза някъде там долу, обаче къде ще сляза, аз не знам. Така. Готов съм да съм спусна. И да видим. О, сиктир! Остава, бе! Опс! О, сиктир! Какво става тук? Майката се е бал. Мале! Я? О, сиктир! О, сиктир! Уу! О, сиктир! Фи фа! Опа! Камерата отиде на майната си. Пич, какво става тук? Опс! О, сиктир! О! Уу! О, сиктир! Фи фан! Къде слязох, бе? Тук има кал, бе, мама. Аре, брат. Дай газ.
О, тук много кал има. Обаче трябва да изляза от тук. Трябва да излязеш потъна. Излязах тук малко на пътечката. Я тук да вляза. Къде ще ме изкара тая пътека? Да видя. Опс! Вау! Стига, бе! Стига, нямам очила. Нямам очила и камъчките хъркват и влизат в очите. Това е тая пътечка. Така. В началото ми беше доста тежечко, обаче подчертавам го двойно, си заслужава. Знаеш какво? Видях една пътечка, влиза в гората и влизам там. И ще ми е интересно къде ще ме изкара тази пътека. Oi, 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 oi. Hvor kommer jeg seg fra den stien? Vi kommer igjen. Til Årvoll, eller? Ja. Ja, takk. Ops. Oi. Det er bratt, altså. Nå er jeg forsiktig, altså. Det går. Siktir. Bu delilik. Това ако не е лудост, ела им се обади. И това ако не е лудост, ела им се обади, брат. Опс, о, сиктир. Си бално майката, брат. Ууу! Оп! Големо дървете му така.
Fy søren. Опс. Тук е доста тясно. Опа, кормилото. Мина. Накосам я. Опа. Закачих на мрежата. Опс. Опс, опс. Оп. Напускам вече гората и излизам по пътеката. Стигте. Много ми харесва това нещо. Чакай да обърна камерата. Чакай да обърна камерата, че това направо си е баси адреналина, мали, баси чудото и баси голямата работа.